Същността на днешното видео е едно отдавна планувано офроуд приключение около язовир Широка поляна. Като за целта обаче трябва да минем и през пътища, които не са много интересни за каране. Изключвам предел, разбира се, който ми е слабост. След пристигането в Гоце Делчев за дозареждане, посоката очевидно е до спад, като маршрута бива отклонен през селата Абланица и Фъргово. Бях сериозно впечатлен от настилката и завоите, препоръчвам с две ръце на всеки, който пътува от Гоцето към Доспат. Леко объркване удължи малко пътя, но вече знаем, нямаме си работа към село Кочан. При поредната спирка за един бърз поглед от високо беше и първата контузия за деня. Моя грешка, разбира се. А и точно по поръчка простатата алармира, та дезинфекцията не беше никакъв проблем. А между другото, не знам дали има човек, който като мине от тук да не се спре за една снимка. Язовир Блатото, първото място, на което се заиграх малко с дрона. Абе, друго си е да си пред и зад камерата. Можеш да си позираш колкото ти е кеф. И колкото повече обикаляме около Широка поляна, трасето все повече загробява. Моментите с вдигане и вадене на мотора от храстите се пазят за малко по-късно, когато ще бъдат отразени повечето ключови моменти от самото каране. Най-накрая дойде време и за дългоочаквания обяд след така уморителния офроуд. Голям Беглик беше и последния язовир, където се спряхме да поснимаме преди да превключим на спортен режим на път към дома. Язовирната стена е доста внушителна, а пък и с този отдавна прежален дрон екстремните кадри са гарантирани. Сега като се замисля, можеше и Батак да разгледаме от високо. Стига само да не ни сърбеха ръцете за малко по-спортно каране, че то нататък, както и пътя ни е вече познат, никак не беше скучно. А и последната спирка за една доза кофеин беше задължителна. Както в повечето случаи, завършваме карането с ужасно топлия асфалт по предел в този късен следобед. А май вече дойде и време за обещаните ключови моменти от офроуда покрай язовира. И ето, че първата част от самото каране е отсечката от Дъбница до Сатовча през селата Абланица и Вълкосело, която моментално се нареди сред любимите ми пътища за спортно каране, редом с Предел и Кричим Девин. Завоите са дълги и плавни с идеална видимост, а настилката леко наподобява шкурка номер 20. Следващия, макар и не много приятен момент, беше сблъсъка с преките на дрона. Идвай, моя куче! Да не щупиш само на капката. Перките не могат да се щупят, братка моя. Въобще резна заедно. Не, леко е, ама... Дай нещо малко. Дева, майка му, дева, дай. Каква? Айде, не е страшно си казваш в такъв момент, то къде с 10, там и с 9 пръста. И ето, че най-накрая започвам с обиколката на язовир Широка поляна, където за загрявка имаме няколко минути равен черен път, преди да вкараме и колената като допълнителни амортисьори. Виждам картата! Да объркаш, когато си на непознат черен път, е често срещано явление, така че да заложиме на сигурно. С питане до Цареград се стига.
Ето го и първото подценяване на настилката или надценяване на възможностите, но това само колегата може да го каже, разбира се. Слези, бе, брат! Слези! Слези и го бутай като белите хора. Много е тук, гледай какво. Еми, за това се бута. Добре, бе, Боже, дай да сложим на картата навигацията, бе. Стига се връщаме по 5 пъти. Не, бе, само е тук объркванка и не съм сигурен, защото там е много малък път, ама по принцип би трябвало натам да си идеме. Слези да го избутаме. Много за там, бате, чек. Стой назад. Ти така го заглави обувате. Пусти го се, ости. Та, дай сега напред и го бутай. Пайс. Доле рева песен долу. Бавно, напред. Не, бе. Пайсе! Не, бе. Немаш много акъл. Стой. Немаш много акъл, заклям се. С тия платненки да ти изям чорапите. Айде. Нагоре сме по ония път, откъде се върнахме. Поне записваме, надявам се. Като талибани си с това кръпче. Напред и надесно, откъде се върнахме. След като вече сме в правилната посока, остава да минем през дълбокия пясък, след което почва и истинския слалом между дупки и камъни. Евала! Степахме ги! Шилката, ма! Вземи! Давай! Дай му! Ляво! Айде най-накрая да впрегнем и допълнителното окачване да поработи малко. Усещането беше като да си в лодка с адвенчерите. А каква по-добра комбинация от борове, вода и празен път да те откъсне от реалността. Ето, че се доближаваме и добих казал най-забавната част от целия ден. Няма да издавам повече. Пет минути почивка. Чеса, на тук нагоре не ми аресва. И на мене, чая да видя как е положението само. Ево да виж сега. Картата... Да излизаме на асфалта. А? Да излизаме вече на асфалта. Да излизаме вече на асфалта. Номер едно сме копали, загледам. Доволно разтакахме, ама имаме още часове офроуд. Лагай. Иди нагоре 2 минути. Да прецениме маршрута, трасето какво е. Нищо няма да правим, тук сме си бавно кър. На първо е тук в десно минаваме. Иди 3 минути нагоре с ръшета и ще прецениш. Ако не бива, се връщаме. Тук знаеш как се минава? Само да ти кажа. Мартин с Вистрома и това. Един пич с скутер. 400 кубика. Вика, тук как сме го влачили този скутер, като умрел кон. Нагоре сме. Така в десно ще минеме. И така. Не знам, що така. Изпуснем. Риска на професията. Тръпката на адвенчера.
Иди по-надолу, обърни като белите хора и се върни. Чудиш се как да паднеш пак. Брат, казах ти по-надолу го обърни, бе. Чуеш се как да не мога да го приберем този мотор. Стой! Стой да го дигнем двамата. Има! Ако не се лигавиш. Спирай! О, гладен съм, уморих се. Еми, гладен си, умори се и продължаваш да правиш глупости. Стой! Че, сам не можеш, трябва двама. Нещо спирачка, мирачка. Леки. Че ще го фърлим в гората и оттам те не мога да го изкараме вече. Сега на спирачка. Добре. Ай, леко назад, на сецане. Чекай, ма. На каква спирачка? Това е на скорост. Чекай, ма. Надръчна. Да ти апна дропчето. Трябва да викаме. Може, че го скарам отдоле. Къде отдоле? Не от тук. Не бе, дай назад. Чекай. Фани го за краш бара. За краш бара го фани. Държиш ли го? Държа ушки. Дай ще го влача. Дай. Добре. Оп, изправи. Дай. Дай. Добре сме. За краш бара. Бута, изправи кормилото. Изправи кормилото 10 му дай даже. Леко да не го сурнем на там. Има леко дърво, дръпни го да не пречи. Той е. Дай са. А? Дръж го. Държи. Чекай. Аз го държа на един, където имам другия дръж, спирачката и това е. Няма нищо да няма къде, дай назад. Назад, дръж спирачката. Обърши нави десни. Ами не, и горе Богу да въртим. Дай право назад. Ти дръж на красни това. Хоп, дай са, дай назад. Давай. И сега вече нави. Чекай малко, пусти го още. Ево от моята страна. Ай, това го. Кое? Не е нищо. Перфектно е. Нищо не има превод. Ама не прави повече глупости, брат, ще се превем. Нема, тегаво ми е тук. Добре, връщаме се тогава. Ай, Няма какво. дай го. Така. Пости го, тук аз ще го взела. Не, дай, пускаме ги надолу. Чеве. Не бе. Правиш бела. Малко изпратете спети. Много внимателно мога да се така. Дай. Да отмориме 5 минути. Ево пий ни вода. Какво правиш? Значи му се там, брат. Не мога бе, че го изпоставя, брат. Аз си познавам мотора, брат. И за лош късмет след умората от голямото бутане на Африката, следващите 500 метра бяха сред най-трудните рискове. Седни му! Майкато се замисля, има на къде още по-труден терен да изтърпим. Щом още не е дошла ударната доза адреналин от притеснението дали ще се справим. Така или иначе видеото е към своя край, а пък за който е останал до момента, сега му е времето да се абонира за канала. Четоковиш е изпуснал следващото приключение. Последни два момента от карането останаха неотразени. Първият е този, който е категоричен знак, че сме на правилното място за нашите мотори. А за финал, разбира се,
става спускането по предел.